Този клип е продължението на най-страшното нещо в Гъмбол, затова бих ви препоръчал да изгледате първо негов канал ОМИ. Но сега накратко. Страшен клоун, който се появява в немалко епизоди от Невероятния свят на Гъмбол, преследва Гъмбол и Дарвин, Лесли и Алън намират прокълната касета в парка, излиза един дух от кладенеца, който им я пуска и им казва, че касетата разкрива мрачна мистерия за този град. В началото, докато гледах епизода, ми се струваше, че това са просто отрязъци от епизоди, които са малко по-крипи, и затова ги слагат и си викам, това не звучи обещаващо, но продължих да гледам. Бонбон или номер? Номер! Май е безопасно! Здрасти! След като вече си живял и си вършил всичко, помогни ни с един въпрос. Гъмбол и Дарвин си говорят с някакъв печага в гробищата, който се е хвърлил от самолет. Братле, аз не тя неуязвим съм! Чувствам се страхотно! После ги виждаме, че са се превърнали в духове и отиват да си правят шеги с хората. Здравей, Лари! Какво да направя за теб? Може да дигнеш ръцете горе! И май всички паранормални неща се случват около семейство Уотърсън. Ричард? Ричард, по-добре не опитвай да ме плашиш. След това виждаме Никол, която е излязла на двора и търси Ричард. А зад нея се прокрадва огромно чудовище, което се надвесва над нея. Много от клиповете, т.е. примерите за паранормална активност, изглежда се въртят само около Уотърсън. Ти ли си фейл на зъбките? Това е дух! Това е дух! Това е дух! О, добре! Лампа е! Може би семейство Уотърсън е прокълнат. Прокълнато безумно! Но защо духът ни показва тези неща? Моля те! Здравейте, превоз не ви трябва. Хладилникът е празен! И защо твърди, че Уотърсън са прокълнати и че всичко, което правят, изглежда повлияно от тъмни сили? После пък размисля и ни казва, че проклятието засяга всички в Елмор. Нормално. Епизодът се казва Проклятието на Елмор все пак. Духът започва все по-настоятелно да пита дали виждат нещо на фона и се ядосва, че не приемат нещата на сериозно. Там, виждате ли Таласама? Забелязвате ли духовете? Не, виждам училището и забелязвам тост. Ще го приемете ли сериозно или не? Добре, пускай. Даже има отрязъци от епизодът, в който плъзва щастлива чума в Фелморското училище и всички стават зомбита. Това беше забавен епизод, отидете да го изгледате. Разбира се, след като догледате и харесате видеото, да се абонирате също няма да ви заболи. Най-после виждате. Да, какъв хубавец! Съгласна съм, Тобайас е хубаво момче. Не, аз! Но и той не е защитен от проклятието. Хей, знаеш ли как ще получим бомбони без да обикаляме? Съдим малко и ги берем другата есен. И така, даже Лесли е бил преследван от проклятието в един паркинг. Най-накрая Лесли и Алън успяват да видят нещото, което духът иска да им покаже. Зловещият клоун, който се крие зад колоната. Да, клоунът. Той винаги гледа. При всяко страшно нещо той е там. Крие се пред очите. Демоне. Чака. Гледа. Винаги е клоунът. Клоунът е. Там. Навсякъде. Тази част от епизода ме грабна най-много. Изключително добре е направена и докато гледах, интересът ми беше прикован. Даже мисля, че леко се постреснах, което ме изненада, защото на повечето хорър филми умирам от скука. Но това наистина ме впечатли. Това как клоунът винаги е на по-заден план и винаги съпътства паранормалните дейности в Елмор. Това, че изглежда все едно не гледа към Гъмбол и Дарвин, а право към нас и разбива четвъртата стена, е доста интригуващо. Нещо, което не бих казал, че съм очаквал от Гъмбол, но бях доста приятно изненадан. Добър монтаж, но чакам този обрат от 10 минути, извинявай! А,
Чувствам се глупаво. Явно мога да кажа само едно. Давай! Честит Хелоуин! Класически двоен обрат! Най-накрая обаче се оказва, че Тобая се е маскирал като клоуна и духа и ги е пранкнал. Ти беше пранкнат, брато! Но това мисля, че са го направили така, само защото вече наистина щеше да е прекалено ужасяващо за децата. Та това ще е за този епизод, мерзавци. Надявам се да ви е харесало, постарах се, чао! Беше излишно осложнено, като клип шоу. Съжалявам, Тобайас, така няма да ни оплашиш. Чакай, още работи, нали? Нали? Тобайас явно е забравил да спре камерата.